Аз съм доцент Преслав Пеев от Институт по кинология при Българска академия на науките. Ръководител съм на секция Морска геология и археология. Днес ще ви представя обектът Побити камъни, който е уникален по своя характер. Няма друг такъв обект, не само в България и на Балканския полуостров, а въобще в Европа. Всъщност Побити камъни представлява една сборна формация от общо 18 групи. Най-популярните е групата Център-Юг, която е единствената социализирана за туристи. Побити камъни са разположени тази група Център-Юг, за която споменахме, на 18 км западно от Варна. Предмет на изследвания от повече от 200 години. Основно научните дирания са в това как са образувани. Има две главни направления. Дали имат органичен или неорганичен произход. Първоначално някои от учените, говорим през 19 век, са смятали, че всъщност това може да е и дело на човешка ръка. Но категорично можем да кажем, че не. Последните изследвания, обаче от преди няколко години, това е последната хипотеза всъщност, те че са от органичен произход. От едни миниатюрни организми, фораминифери се наричат, които са, първо образувани са във водна среда. И чрез тези микроорганизми всъщност при тяхното калциране се образуват тези огромни колони. Те са образувани не съвсем скоро, преди няколко милиона години, когато Побити камъни, въобще територията на град Варна, Северна България, чак до Виена. Всъщност е представлявало едно плитко море. И именно в такива плитководни условия са се образували тези побити камъни. Побити камъни е изключително интересен и важен обект от археологическо отношение, тъй като това е единственият обект от територията на България, в който са намирани следи от човешко присъствие от времето на мезолита или среднокаменната епоха. Тоест, говорим преди 14 до 12 хиляди години. От побити камъни са намерени повече от 12 500 микролита. Това е малки кремъчни сечива, стрелички, части от ножчета и така нататък, което всъщност представлява най-голямата находка, групова находка на подобен род предмети. И интересното е, че и в момента, когато човек се разхожда, при добро стечение и късмет, би могъл да попадне на някакво кремъчно сечиво в обекта на побити камъни. Друго интересно и уникално за този обект е, че всъщност това е единствената пустиня или полупустиня, според различните учени, която се е развила на територията на България. Затова и там могат да бъдат видени, когато човек се разхожда, и да се докосне до природа, до изключително редки защитени животински и растителни видове. Друго интересно е, което можем да кажем, че има един каменен кръг, който всъщност е единственото нещо, което е дело на човешка ръка. Побити камъни могат да се посещават при всяко едно време на годината, когато човек отиде през пролета, лятото или през зимата, открива различни гледки. Може да се посещава сутрин при изгрев, след обед, надвечер при залез, нощно време при пълнолуние. Наистина, особено за любителите фотография, смятам, че побити камъни предлагат невероятно атрактивни възможности за снимки. Така че заповядайте на побити камъни по всяко едно време на годината.